да им направим хубаво впечатление. Усмихнете се, дръжте се естествено. Това ли е най-доброто, което можеш? Не се усмихвам, имам газове. Добре, нека изглежда сякаш са ти приятни. Олеле! Това не са хора, животни са. Калифорнийски животни! Супер! Прилича на писно парти! I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. You like to move it, move it. She like to move it, move it. He like to move it. Ей, момичета по целия свят! Самият крал Джулиан е тук, за да ви светне. Обичам всички момичета, които обичат да кършат тела. Когато танцуваш, танцувай яко и диво и страстно, ясно? Що за зоопарк е това? До тук забелязах 26 груби нарушения на здравния кодекс. Харесва ми Сан Диего! На това място е штуркопот! 27! One on physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. One on physically fit, physically fit. Трябваше да си вземем чипс! Чакайте. Къде е Алекс? Какво стана с него? Беше зад нас. Нали беше зад нас? Не знам къде е бил, но изпуска як купон! Фуса! Фуса! Фуса ни нападат! Спасявайте се!